Здравейте хора, съм Адриан и тук до мен е Адонай. Днес ще реагираме клипа на Heroes. Доста е гнусно. И гадно. Да, не го обиждам, но просто... Така ето го. Преди това го проверих. Просто видях, че той е най-реагирания детайли, не знам. Ще гледаме как се прави на нацепена батка. Ще го гледаме как лъже, че са го предизвикали. После ще го гледаме как тренира. Facebook. Не бъде голяма крава. Какво става, хора? Аз съм Heroes. Омага, точно както виждате 12-та преди това, точно на 8-та секунда каза здравейте хора. Какво става, хора? Омага. Кажи го на първата секунда, Артле. Клип. Реших да направя няколко предизвикателства, които са ми ги дали рандом хора от Facebook. Той да не е маймуна, бе. Виж го. Тежка се. Какво да кажа? Според мен е ужасно, но... Какво става, бе? То когато ми се даде направо. Когато остава на Донайче направо. Ще ги направя тези предизвикателства и ще направя едно, което аз съм си измислил. Чуйте го, бе, ще направя едно, което той си измисли. Самия още... Страх ме, не! Удари ме, бе! Добре. Не! Втори път! Едното от предизвикателствата беше да направя сапунка. Сапунка? Малко е трудно. То ти самият е живота сапунка. Не, тук. Ама така го държиш при тебе! Да, аз ще го държа. Така, хубаво ли ти да държа? О, Ромео! Защо си ти, Ромео? Ще знам кой ще дойде тук да те спася. О, добре, Ромео. Ела тук. Върна да аз няма да ям си. То ние знам, че не е това. Добре, второто предизвикателство беше да признаят кой харесва. Да. Сега двата ще научи. Да. Добре, Арка се, брат. Какво гледаш? Не съм чул вас. Що ви прилича на ясен? Не знам. Едно. Харесвам Кой харесваш? Айде сега казвай. едно момиче. Едно момиче, той аз не го познавам, но едно момиче. Защото вчера списах с нея. Верно ли? И ако гледа този клип, Да пише в коментарите! да пише в коментарите. С това е тя, защото днес сега ме срам да кажа. Да, бе, верно. И трябва да кажа защо. Защото тя на циганка си игра. Сме приятели отдавна, много е. Айде, ще го кажа без мъглите. Брат, той едно и също дали ще се чува гласа или не? Много сладка е, много. Сладка е, бе, сладка като чоколад. Като милка. Много ще стана сам да кажа да плачат те.
И другото предизвикателство беше да направя шейк от домати в школата, обаче аз нямам шоколад в момента, затова ще направя само домати. И Това е пращам. вкусно домати. Да, соко домати. Не. Брат, поне да беше спрял клипа на пауза. Или не знаеш как. Кой ти го ще знае, бе? Тихо е. Аз то шейк бях Айде, аз не обичам такъв шейк, ама има хора, които обичат. Гледайте как се прави, че не му харесва. Вижте го само как се прави, че не му харесва, а всъщност на него му харесва и сега ще го изпие. Не наполовина, ами ще пие, после ще го остави, после пак ще пие и ще каже не искам повече. Нали не го харесваш? Shit. Няма го пия повече. Всички разбрах, че ти харесва. Уау, как му се изплюеш в дома ти, братле? Ега си порсака. И другото предизвикателство, което аз съм се измислил е да се правя за Бойко Христов. Да, бе, да. Какви са те данъци, бе? Два шамари и ще умреш, брат. Хора, той май нещо се е филмирал доста. То тази сапунка му дойде навътре, бе. Искам пенсията да я смъкнете. Много иска. Толкова много пенсия. Ти става богаташ. То па мъгни, бе. Кои стара? Ето, почивка. О, не, аз не мога гледам, да знаете, реагирай. Не мога, брат. Гледай си. Благодарение на мен, България е добро. Брат, ти преди малко каза, че нямаш какво да ядеш, пък сега каза, че благодарение на теб. А бъдеш? Много си просто, брат. Съжалявам, че ти казвам брат, но съм свикнал, така че Да. да знаеш, че не съм ти брат. Това е хората ще да този да. клип. Късе 5 минути и 32 и 33 и 30. Хора, това също беше много оригинално. Значи да каже, че е Бойко Борисов, да каже две думички, и после да каже, че това ще е от този клип. Омага, брат. 4 и 35, тамка. Коментирайте за още такива с предизвикателства. Чаленджи и някакви такива. Чаленджи. Пет, ще ми изядеш, бе. Абонирайте за канала, искате да гледате още такива с клипове. Не искам да гледам клиповете. Просто го реагирах. Аз съм Леброн Клен. Няма. Ще мога. Аре, чао. Само иду. О, не. Още прокоса се да бе, брат. И хора, надявам се да не сте повръщали по време на клипа. Или да не ви е станало лошо. И това беше от нас. Ще продължаваме да снимаме клипове. Чао.